13-ти час по Радио Пловдив. Поредното събитие от програмата на Късо кино в Пловдив на Христо Дюкмеджиев 24 в Капана. Вход свободен. Днес от 19 часа да припомним. Селекцията от филми винаги има и българско кино. А днес ще видим филма «Стара любов» на режисьора Мартин Илиев. Мартин Илиев, режисьор на редица късометражни филми, със сценарист на пълнометражния проект «Прасето», участник в програмата «Филмова лаборатория Торино 2015», с може би утре пък печери награда на форума за представяне на филмови проекти на Международния фестивал на късометражното кино в двореца Бълчик. В момента работи над пълнометражния си дебют «Бръмбър» и ми е много приятно да му кажа здравейте в 13-я час. Здравейте, на мен ми е приятно. Тази вечер тук в Пловдив ще видим вашия филм «Стерео любов», късометражно кино. Защо се обърнахте първо към точно този тип кино? Ами, късометражното кино е точно взето първият тип, етап, формат кино, с който всеки един режисьор се сблъсква. И някакси дори след студентските години това е най-достъпната форма за правене на кино. Докато човек работи по всички останали свои проекти, а е много по-лесно да реализираш един късометражен филм, отколкото пълнометражен. «Стерео любов» определено е привлякал вниманието. Той има награда от фестивал «Златна роза», мисля, 2014-та, ако не греша. Не, от фестивала в Бълчик, 2014-та. Иначе участва на фестивала «Златна роза» и на още няколко фестивала в България и по света. «Стерео любов», който разказва с хумор за отдалечаването и липсата на споделеност при съвременния човек, толкова ли е, ще го нарека, очеизваден този проблем? Ами, не бих казал очеизваден, но със сигурност е проблем, който присъства в нашето ежедневие, в нашия живот. И общо взето филма беше направен, провокиран точно от една такава идея и малко на шега, но се радвам, че дори след толкова години, които минаха, някакси той продължава, може би, да прави впечатление и хората да намират именно това в него, което само може да ме радва. Споделяте, че ви вълнува темата за отчуждението. Още ли ви вълнува и кои са темите, които вълнуват един млад български режисьор? Лично мен със сигурност тази тема продължава да ме вълнува и изобщо една от темите, които, в които се въртат около работата ми. Дори сега последният филм, който пак късометражен, който скоро предстои да бъде показан и на София Филм Фест, отново се върти около тази тема в отчуждението, самотата, отдръпването от другите. Така че смятам, това е една от универсалните теми, които вълнува много хора и е доста актуална днес. В века на технологиите, 21 век, «Стерео любов», Дарина Ангелов и Василена Гецкова са главните роли, може да се каже. Китодар Иванов е избран за гласа зад кадър. Кажете за екипа, създал «Стерео любов». Екипа създал «Стерео любов» е един прекрасен екип. Споменахте актьорите и тримата са невероятни и с голямо желание и професионализъм тогава се включиха в проекта. И до голяма степен те са лицата и гласа Кито, които направиха този филм. Иначе екипът, останалата част, оператор беше Мартин Балкански, Яна Криспин беше художник. И пак казвам, това беше един проект, който направихме буквално на шега, реализиран само за една нощ. И всички от екипа бяха прекрасни и много отдадени на своята работа, включително първият асистент на оператора е един симпатичен мой приятел от Пловдив, така че има и пловдивско участие в... Пловдивска връзка има филма. Пловдивска връзка има във филма. Така че да, нещата не са случайни. Много се радвам, че така се получили нещата. В момента вече работите над пълнометражния си дебют «Бръмбър», както споменах. На каква тема залагате тук и вече се обръщате към, така да се каже, класическото кино? Ами, отново залага на някакси на темата за човешките взаимоотношения, за връзките в едно семейство и най-вече за отчуждението, което понякога се появява в едно семейство. Така че да, тази тема по един или друг начин продължавам да я следвам, просто интерпретирана в различни ситуации, с различни герои. Пожелавам ви успех. Няма обаче да последвате пътя от София към Пловдив днес, заради времето и не само, може би, заради ангажименти, които ви задържат в София. Няма да присъствате днес, няма, да? Няма да успея, с което наистина много ме е ясно и времето някакси допълнително допринесе за този факт, но ще се радвам публиката в Пловдив да не се оплаши от лошото време и да отиде на кино
и да се наслади на не само на моя, но и на всички останали филми, които са в селекцията, и да прекара една приятна и забавна вечер. Благодаря ви. На вас също ви желая прекрасен ден и успех над вашия нов проект, пълнометражния филм Бръмбър. Всичко хубаво и до нови срещи. Мартин Илиев, режисьор на късометражния филм Стерео Любов, който ще видим тази вечер в така поредното събитие от програмата на Късо кино в Пловдив. Както ви казах, на Христо Дикмеджия 24 в Капана, вход свободен от 19 часа. Това е българския филм, но знаете, селекцията от филми е доста голяма, показват се по няколко филма. Следващото събитие ще бъде на 13 март, отново входа е свободен, а в 13-я час има още какво да ви кажем и какво да чуете, така че останете с нас.